Лято е и тиквички дебнат от всякъде. Съседката ти носи, баба ти звъни с цял чувал, отваряш багажника, а вътре пак тиквички. Не можеш да избягаш и това е. Време е да се отървем от тиквичките и да ги превърнем в нещо вкусно. Какво правим? Нарязваме ги, слагаме им компания от домати, забъркваме марината, редим ги, сякаш снимаме за Пинтерест, а реално сме по домашни чехли. После настъпва кашкавалът. Той се разтапя, а с него и душата ни. Фурната работи, а ние седим и се чудим. Това просто ястие ли е или е зеленчукова любовна история с вкусен край? Резултатът златисти, ароматни, готови за бурни аплодисменти. Сервираме ги топли с щипка романтика и много гладни фенове. Ако не можеш да избягаш от тиквичките, опитай сега. Домашно, лесно и така вкусно. Последвай ме за още забавни рецепти и сподели това видео. Благодаря!